Здравейте! Днес изпробваме новият микрофон на Genesis Radium 750D. Това е динамичен гейминг микрофон от компанията за гейминг оборудване, който има доста разширени възможности за чист запис на глас, наблюдение, gain control, бутон за заглушаване, както и на доста повече опции, тъй като е кардиоиден микрофон от динамичен тип. Честотният диапазон е от 50 Hz до 14 000 Hz, като чувствителността е от минус 54 до около 1.5 децибела. Sampling rate е от 24 бита и 96 кГц. В общи линии имате и доста гъвкава възможност за свързване, тъй като има както USB порт, така и професионално решение с